История на изкуството дава поглед към древността и света, провокира анализ и размисъл за бита, вярванията, боговете, митовете и легендите, идеалите за красота, чувствата, творческите търсения и интерпретации за света около нас. Изкуството е емоция и чувства, идеали, копнежи, бунти, мечти, комуникации, футуристичен свят, който е част от нашето бъдеще. Предметът има за цел да стимулира творческите възможности на учениците, да изгради от тях естетически вкус, отношение към произведенията от миналия век, епохи и дава възможност за развитие в областта на изкуството. Част от обучението ни по история на изкуството включваше и работа по различни проекти. Подбрахме подходящи обекти и артефакти от първобитното изкуство, Месопотамия, египетското изкуство, Древна Гърция, Рим и тракийско изкуство. Проучихме и направихме портфолио на творчеството и животът на художниците Рембрандт и Рубенс. Запознахме се с боговете, митовете и легендите от древността. 13-16 век е времето на Ренесанса, който е ключов момент в историята на изкуството. Основни идеи на Ренесанса – хуманизмът като основа на Ренесанса, човекът като основен център. Поставяне на изкуството на научна основа, перспектива. Развитие на науката и техниката. Връщат се към древногръцките идеали и канони в изкуството. Ренесанса променя отношението към жената. Естетично разбиране на реалността. Индивидуализъм. 10 причини защо да изучаваме история на изкуството. Причина номер 1. Познаване на културното наследство. Предметът предоставя възможност да научите за различните култури, техните традиции, чрез произведенията на изкуството. Причина номер 2. Разбиране на влиянието върху обществото. История на изкуството показва как изкуството е взаимодействало с обществото и какво съобщение е носило. Причина номер 3. Стимулира интереса към историята. През призмата на изкуството учениците могат по-лесно да се ангажират с историческите събития и периоди. Причина номер 4. Приобщава към творческия процес. Изучаването на история на изкуството подпомага в развиването на творческия потенциал на учениците. Причина номер 5. Учене чрез визуални примери. Изкуството предоставя визуални примери, които помагат на учениците да си представят и запомнят исторически факти и събития. Причина номер 6. Развива визуалната грамотност. Учениците усвояват умения за анализ и интерпретация на визуалните елементи. Причина номер 7. Разширява креативното мислене. Изучаването на история на изкуството развива креативното мислене и възприятието за красота. Причина номер 8. Стимулира интереса към историята. През призмата на изкуството, учениците могат лесно да се ангажират с историческите събития и периоди. Причина номер 9. Подготвя за кариера в изкуствата. Знанието за история на изкуството може да послужи като основа за бъдеща кариера в областта на изкуствата и културата. Причина номер 10. Изгражда естетическият вкус към красивото. Историята на изкуството помага да се развие представата и разбирането на красотата в различните форми и стилове на изкуството.